Докато бях в Дания, ми стана интересно, че там няма толкова големи компании, вериги и така нататък. По-рядко са и хората носят много ръчно изработени неща в малки ателиета и други работилници и се търсят техния труд. И така реших и тук малко ателие за начало. Аз съм Калоян Кулев. Работил съм барман почти 7 години. Доказан в бранша в България специално. 2/3 места на национални първенства и куп други топ 6. Пътувал съм в чужбина, бил съм в Арабските емирства, Обединените арабски емирства и в Дания. Работил съм с много различни култури. И докато обикалях и България и по чужбина, забелязах, че мъжете нямат какво да носят като дрехи и както и специално в България униформите липсват като на пазара като цяло да са по-инновативни, по-удобни за персонала и също така много време съм стоял, говорил съм с колеги, с приятели, познати и всеки ми се оплаквал, че няма какво да носи, трудно се намира нещо в магазините или е много скъпо и отделно майка ми отдавна се занимава с дрехи. Шила е за много марки като Баслер, Бенетон, Нюлайн и така нататък. Била е главен технолог в какво беше? Моделир. Вероятно в моделир. Да. И така, в крайна сметка, братовчетка ми беше дизайнер, завърши дизайнерка. Беше с магистратура в Бирмингам и така съм заобиколен хора, които се занимават с дрехи. Така ми дойде идеята, защо пък да не се занимавам и аз с дрехи. И пък съм ви виждал доста и така, реших го в крайна сметка. И говорих с майка ми, почнахме с тези дрежки, които правим в момента тук, в Шумен. Аз съм майката на Калоян, казвам се Евелина. Работила съм 27 години в едно предприятие, учила съм за шивач, после съм учила за моделер-конструктор. И това, което в предприятието, където работех, шиехме за ишлеме. На ишлеме за Германия, за Франция, за Щатите, за Италия. И това много ми помогна. Аз работих в моделерната, всеки ден се сблъсквам с нови и нови модели, с много изисквания, които са от тяхна страна, качество високо. И това ми помогна да се реша и да направя собствено ателие. Абсолютно всеки сезон съм забелязал, че хората, магазините специално и моловите зареждат стоката си от едно място в България. И това е, т.е. две, или Ивайловград или Илиенци. И дрехите са еднообразни и качеството, да бъдем честни, не е най-доброто, което
заслужава българина като цяло, поне според мен, и заради това. В повечето случаи аз искам нова дреха и почваме да говорим с майка ми какво искам, как да ми я направи и така нататък. И тя почва да ми обяснява, след което аз казвам да направим така, да сложим това, искам го да е така и се получава новата дреха. Всъщност и така ни идва от дреха, която аз искам, се получава в хубав модел, който виждаме, че има перспектива сред хората. Това, на което сме се спрели, е да изработваме бутикови облекла в малки серии, да не бъде конфекция. Ако някой реши да дойде да се поръча лично за него облекло, той го е измислил, или да му помогнем с някаква идея или нали, каквото той е решил. В крайна сметка това е като и при коктейлите, трябва да е страхотно. Първо трябва да изглежда добре, трябва да е страхотно на вкус, трябва да има страхотен аромат, да е поднесено с желание, характер и любов в крайна сметка. Това е и при дрехите. Трябва да изглежда добре, да е удобна, да може да се носи лесно, да я поддържаш лесно в случая, защото е дреха. И това е.